Отново сме в труд, продължаваме. Че това трябва да е, мисля, общински полски път, който виждате в какво състояние и не е бил в такова състояние преди великият инвеститор да влезе в експлоатация на нивите си и може би ще прехвърли отговорността на общината да си поддържа пътя. Само че пътя, това, което виждате, е тяхно дело. Значи можем да минаваме, да правим огромни ями и шахти тук. Това по-прилича на силажна яма от мястото, където излъчвахме преди малко, където забравих да спомена, че по технология има технолог, който е описал работния им процес и е описал някакви силажни ями 20-30 декара с 6 метрови бетонни стени, които трябва да са това тук, тези гьолове, бездетни гьолове, които не вирее нищо в момента. Това по-прилича на силажна яма. И тези същите хора предлагаха да правят път, да си правят път собствено околовръстен. Вижте за какво става въпрос. Значи, тук бих попитал къде е общината, в случая, къде е общината да потърси сметка за това, което се случва с тези пътища, дори и полски. Насреща виждате Тодор Ботев, представител на Сдружение Бъдеще за село Труд, и кмета Красимир Минков. Миризмите отново се усещат, но, както казахме, явно носовете на институциите са сертифицирани с някакъв друг стандарт. Те нищо не усещат, като идват на обекта.